голяма част от търговията се осъществява през интернет. Затова ние предлагаме възможност на бъдещите обучаеми да придобият най-обща представа за това как да профилират клиентите си, как да създадат свой собствен онлайн магазин, какви са съвременните системи за разплащане, рисковете, които води електронната търговия и съответно как да се справим с нежелани хакерски атаки и съответно как да управляваме своя електронен магазин, как да демонстрираме продуктите, как да организираме пластмента и доставката на продуктите. И последния модул е свързан с така нареченото стажуване. Тоест, в края на обучението ние ще дадем възможност на участниците в реална работна среда да натрупат първоначален опит под съветите и наставничеството на специалист, който има вече необходимия опит в тази сфера. Това накратко представлява обучителната програма, разработена съвместно от всички партньори и участници в проекта. От българска страна наш изключително ценен партньор е Националната агенция за професионално образование и обучение, чиято основна задача е да ни помогнат да акредитираме обучителната програма и съответно да внедрим профила на професията. Това, което предстои в следващите месеци, изключително решаващи стъпки. Първо, да апробираме профила на професията консултант по продажби на помощни технологии и хранителни добавки. Това е един дълъг процес, включващ многообразието административни стъпки, но и много експертна работа, защото първоначалната идея беше в наименованието на професията да включим и търговията с медицински изделия за домашна употреба. Но практиката ни показа, че тази тема е изключително чувствителна и затова идеята е изкристализира. В момента профила на професията ще включва само търговията с помощни технологии и хранителни добавки. Разбира се, ще тестваме с група от минимум 20 човека на територията на България тази обучителна програма, с чието съдържание ви запознах съвсем накратко. И разбира се, това, което паралелно предстои, е да включим тази нова професия в класификатора на професията със съответния код. И съответно тази професия предстои да бъде включена и в списъка с професиите за професионално образование и обучение, така че бъдещите работодатели от една страна да могат да насочат работещите към възможност да се преквалифицират и да получат съответното образование и професионално обучение, а от друга страна вече да имат код, с който да назначат тези специалисти на съответното работно място и да работят това, за което те самите са подготвени. Тази професия, както вече казах, от една или друга форма съществува, но нашата цел е сега да я обличем в нормативна рамка и да предложим такова обучение, което да подготви бъдещите професионалисти да търгуват и да всичко това да бъде в интерес на нас, потребителите. Това се случва бавно, защото, както казва една древна китайска поговорка, ако искаш да стигнеш бързо, върви сам. Ако искаш да стигнеш далеч, върви с другите. Ние избрахме да вървим с всички вас и аз ви благодаря, че сте тук, за да споделите и другите. Ресурсните центрове съществуват вече 10 години и въпреки всичко все още не е достатъчно ясно каква е тяхната дейност. Ние сме се опитали с две думи да го кажем. И това е нещо, което дори при предстоящите промени с новия закон за образование следва да не се
промени. А то е, че ресурсните центрове изпълняват логистична подкрепа по отношение на училищата и детските градини. Какво значи логистична подкрепа? Тоест, координирането на активите и пасивите в една дейност от нейното начало до нейния край. В случая едно дете със специални образователни потребности от попадането му в образователната система, речем на 3 години, от неговото диагностициране до извеждането му на пазара на труда с цялата подкрепа по всички направления и във всички елементи. Психологична подкрепа, логопедична подкрепа, образователна подкрепа, осъществяването на професионалното обучение до извеждането му на пазара на труда, като тук имаме предвид не само подкрепата с ресурси човешки, т.е. тези специалисти, а и подкрепата с съответните материали и технологии. Няма тук да навлизам в подробности, теоретични. По-добре да говорим нещо, което е факт. Ресурсен център Пловдив към момента разполага с 67 ресурсни учители, общ персонал 86, останалите колеги са психолози и логопеди, 8 психолози, 8 учители за деца с езиково-говорни нарушения, така се наричат в образованието логопеди в момента. 80% от хората са магистри, останалите са бакалаври, няма нито един човек със средно образование. 37% са с ПКС, т.е. професионално квалификационна степен, от които 4-ма са с втора и 9 с трета професионална степен. 10% имат повече от 2 магистратури и 4-ма специалисти са докторанти към Пловдивския университет по специална педагогика и специална психология. Това число е моя милост. 80% имат повече от една специалност. И нещо много важно, което сигурно не сте чували, и то е изключение в образованието, че 75% от хората са в под 40 години. За образованието това е нещо доста нестандартно. Тоест за нашите хора все още има шанс Министерството и системата да ги въведе по нов начин в професията и да се пребори с професионалното прегаряне, което много често се случва с всички нас, след като дълги години общо взето на едно място тъпчеш и се сблъскваш с безкрайно много трудности. Всички, ма виждате, с разбиращи очи, тъй че разбирате за какво става дума, имаме шанс тези хора по един нов начин да навлезат и да се развиват, защото са достатъчно млади. Това е нещо, което е важно. Няма да се спирам на всички слайдове. И това е какво се случва с децата с специални образователни потребности в един много възрастов момент за завършването на 8-ми клас. След 8-ми клас децата, които не се обучават по държавните образователни стандарти, попадат отново в специални училища или тяхното обучение прекратява. Само децата, които успеят да наваксат или по принцип са работили по държавните образователни стандарти, но със свое темпо и с помощ, само те имат възможност да продължат след 8-ми клас в професионални гимназии. И тук е статистиката за това какво се е случило 2009-2010 година, когато за първ път реших да направим една такова проучване. Тогава само 43% от децата са продължавали обучението си след 16 годишна възраст. 2012-2013 това са 70%, 2013-2014 76%. За миналата учебна година от
от завършили 8-ми клас ученици 35, 30 продължават обучението, което е 86%. Мисля, че това е атестация за труда ни. Нещо много важно по отношение на професионалното обучение е, че през 2014-15 година беше разкрита такава специалност работник хранително вкусово промишленост на храни и напитки в професионалната гимназия по хранителни технологии, където продължиха 9 деца със специални образователни потребности. Тази година те са втора година там, а тази година беше открита специалността озеленяване в професионалната гимназия по архитектура и геодезия, която е тук наблизо. И там отново продължават 8 ученици с специални образователни потребности. Другите елементи на логистичната подкрепа. Един е педагогическа диагностика, която въведахме, ние си я създадахме. И нещо, с което особено се гордеем, това са авторските материали, които акцентират върху важното, фундаменталното, реалната практическа значимост, задачи, които са със забавен характер и развитието на видната моторика, графичните умения, вариативност на задачите, разбира се, многократни повторения са необходими. Това са, ние сме ги нарекли работни листове. Виждам в интернет, че като наименование то доби популярност и други големи издателства започнаха да наричат техните книжки, тетрадки с дидактични материали, точно работни листове. Термината е от нас. Работни листове за понятия, представи, отношения. Това са материали, които са разработвани от колегите от създаването и измислянето на задачата, през нейното графично оформление до предпечатната подготовка. Това е базисни понятия. Така, това са другите моменти. Това е по история, лесно смятане до 10, таблично умножение, таблично деление. Тези емотикони са сложени на първата страница и това е начин, от една страна децата по подходящ за тях начин, да се настроят към вида задача, която предстои. А втория тип емотикони дават обратна връзка на детето как се е справило с задачата по начин, в който няма отрицание, няма... Да. Така, атестацията, която е незадоволителна, този път не се получи. Този път. Надеждата не сте го. Така. Показвам ви някои от задачите. Това са задачи по стара история, Египет. Това са творчески упражнения, където всъщност няма грешен отговор и в същото време, освен върху обучението, работим върху възпитанието на децата. Само една задача ще ви зачита. Това е бръмбър скарабей. Хората в Египет ги носят със себе си като амулет и вярват, че може да ги пази от злини. Нарисувай жена от животно, което според теб би могло да те пази. Това са задачите, свързани с умножението. Нашият екип е преминал през множество обучения, включително занимавайки по математика и околен свят, холандската система, както и защитава множество обучения по метода Монтесори. Всъщност задачите ни стъпват на тяхна база.
подготвяме, а това е нашия мобилен екип. Виждате, че колегите са млади, да си го измислям. И темите, по които се срещат с... тъй като се оказа, че голям дефицит по отношение на интегрираното обучение е подготовката на общообразователните учители. Масово колегите казват, аз за това не съм подготвен, не съм учил. Направихме такъв екип, който посещава по заявка на учебното заведение, и под формата на дискусия, работят по различни теми. До този момент сме успели да се срещнем с 568 учители в 39 учебни заведения, 21 населени места. Оборудвахме 30 ресурсни кабинета и 6 зали за двигателна активност в учебните заведения. Към момента работим с 691 деца от 176 учебни заведения, като същите се намират на територията на 51 населени места в 18 общини. 64 детски градини, от тях 36 в Пловдив и 28 в Пловдив област. 111 училища, от които 45 в Пловдив град и 66 в Пловдив област. Тоест, виждате една много широка мрежа, която почти няма учебно заведение и населено място в област Пловдив, с което да не работим. Психолозите на центъра подкрепят към момента 239 деца, логопедите 165. Важно е да се отбележи, че 163 от децата, че само 163 от всичките 690 деца посещават някакви други социални, здравни или обучителни форми на подкрепа, т.е. само една пета ползват и нещо друго. 4 пети работят само с ресурсен център по отношение на своята образователна подкрепа. Това са нашите тържества, които сме правили през годините. Пара състезания по български, математика, литература, история, всяка година, които провеждаме, изложбите на децата. Така нататък. Благодаря. Сега дойде времето, в което ще може да зададете въпросите. Благодаря ви, че бяхте така търпеливи и изчакахте всички презентации да минат. Предполагам, че си записвате въпросите. В момента подиума открит, имаме микрофон, ще идвам до вас, ще може да задават въпросите. Лекторите всички са тук, за да можем да отговаряме на всички въпроси, които си изникнали с нас по време на презентация. Че пожелаваме наистина успех и най-вече проектите са прекрасни. Виждам, че работите с международни партньори, там нещата вървят в други посоки, т.е. имаме да допълваме много нещата, но на мен ми се ще да чуя за реализациите. Тоест, вие наистина прекрасни неща, че от обучителните работи, например, модела за подкрепената заедост, много добър модел, наистина модел, който е необходим, но механизма наистина е изключително бързо, защото в крайна сметка трябва да се съобразим с пазара на труда. Трябва по някакъв начин да се измисли механизъм за обвързване на работодателите с този модел. Защото сам този един вид
консултант по подкрепена заетост няма как да работи и да има успех. Моделите за обучителните роботи, това е нещо, виждам, че има и реализация в другите страни. Аз мисля, че това е изключително не само позитивен подход, а и може би най-близко до детето, което има потребност от подкрепа, като тук много ми хареса, че учителя е просто само посредник. Но как ще се случи в България, не знам. Дайте ми надежда, че това наистина ще бъде реализирано. И тук ми направи впечатление при последната презентация на госпожа Стоилова, че имате над 690 деца с увреждания в образователната система. Не знам, не можа ли да направя тематиката от тези 690 деца за учебната 14-15 година, само 30 деца ли завършиха 8 клас? Само това искам да разбера как се случва или повечето деца. Интересуваме отпадането. Исках една друга статистика от ресурсния център. Как стои въпрос с отпадането на учениците с специални образователни потребности, защото това също трябва да се отчете. Колко деца отпадат от образователната система, за колко ние не можем да се погрижим и те наистина не са вече всъщност целева група на образователната система. Това ме интересува. И 300 деца от 690, единствено 30 деца от цяла Пловдивска област завършват 8 клас. Завършват 8 клас, те са на ресурсно подпомагане от повече от 8 години. Това значи, че те са започнали преди 8, повече от 8 години. Тогава ние стартирахме с 240 деца бяха. А сега са 600 и продължава да нарастват. Всеки месец, 3 дни в месеца има комисии, където се приемат по средно 10 деца всеки ден, които продължават да се приемат на ресурсно подпомагане и бройката нараства лавинообразно. Но тогава сега са толкова осмокласниците, защото просто тогава са били диагностицирани по-малко деца. А сега, благодарение на информацията, която родителите получават, вече много родители, преди се притесняваха да кандидатстват децата им да получат такава подкрепа, сега не се притесняват, напротив, настояват дори деца, които са с чисто логопедични проблеми, им казват, че по-добре да потърсят само логопедична помощ, няма нужда да минават на ресурсно подпомагане. Сега се наблюдава тенденцията да искат да минат на ресурсно подпомагане, може би защото градските логопеди са малко, не могат да ги обхванат, а платената логопедична помощ е много скъпа. И за това имам тенденция децата на ресурсно подпомагане да се увеличават неимоверно. Така че и завършващите ще се увеличават и този проблем с реализацията на завършващите деца ще се увеличава. Така че това, което трябва да се направи сега са стъпки за професионалното ориентиране, защото трудно посредно добре, но децата трябва все пак да умеят нещо да правят, а до сега те не бяха приемани в професионалните гимназии. На тях не им се даваше такъв шанс, нямаше такива паралелки, където те да се обучават в някаква професионална компетентност. И това мисля, че е важното за момента, да се търсят връзки между институциите и да се работи в тази посока. Може ли да добавя за статистиката, понеже имам данни от 2014-2015 учебната? Чуваме се добре без мен? Да. Според НОИ, на сайта на НОИ може да влезете, има тази статистика. От общия брой студенти, от общия брой учащи с специални образователни потребности в България, едва 39% от тях са в системата на масовото образование и обучение. За последната 2014-2015 все още има 63 специални училища в България, въпреки процеса на интеграция от
специалните училища към масовото образование. Процента на тези, които отпадат от, има статистика от 4 до 12 клас, е 19% за последната 2014-2015. Относно роботите, от 2016 година Министерството на образованието и науката позволява делегираните бюджети на учебните заведения да залагат в частта информационни и комуникационни технологии бюджет за закупуване на помощни технологии, от които образователните роботи попадат. Каква е цената? Цената варира. Спрямо тези, които ви демонстрирах, най-простите роботи типа Леко и от типа пчеличките, те са между 200 и 400 евро, което до 800 евро, докато хуманинният робот е 4000 евро. Но той позволява изключително голям диапазон от дейности. Средният бюджет за едно училище за помощни технологии през 2016 година ще бъде между 7 и 9 хиляди лева, които позволяват, например, да закупят един робот за използване за деца със специални образователни потребности. Проблемът, който се идентифицира според последното проучване, което са направили Sure for Care, това е една от най-големите британски организации в България, е, че училищата не са готови за тези деца. Много директори казват, ние нямаме нито архитектурна среда, много често те нямат поведенческа нагласа на преподавателите, устаряли са образователните материали, които се използват в класа, няма нагледни материали, с които, примерно, дете с дислексия или с дискалкулия да използва, и преподавателите като цяло в България, това изследване е показано, че нямат желание да адаптират своите обучителни курсове за и за такива учащи. Нямат желание. Ако желаете, мога да ви дам линк към това изследване, много интересно. Много е жалко, защото той се прави сравнителен анализ между Великобритания, България и Румъния. И резултатите в Румъния са доста по-перспективни от български. Защото ние винаги се сравняваме с Румъния. Да, ще ви отговоря. Имаме контакт с госпожа Станулова от Министерството на образованието и науката, която отговаря за професионалното обучение от скоро и включващото образование и обучение в България. Тя ни е уверила, защото знаете, че дори работа, за да влезе в училище, се иска разрешение от съответната дирекция на Министерството на образованието и науката и от инспектората. Такива неща в България не могат да се случат просто от желание на педагог без разрешение. Но от тази година, както знаете, в края на всяка учебна година, всеки един учител предлага плана си за следващата година. Ако той включи стратегии за използване на работа в негово учителен курс, той ще получи разрешение, имаме уверение от Министерството на образованието, че те ще дадат такова разрешение. Но зависи и от педагога. Ако той не желае, Министерството няма как да го задължи. Затова призоваваме, затова правим поредица от такива информационни кампании. Преди две седмици бяхме в София, предстоят в други градове, за да разясним на хората възможностите. Както казах, тогава, когато вече април месец се появим и със самите роботи пред вас и демонстрираме, ще видите, че е много лесно. Не изисква усилия, изисква желание. Да. Един вид, не знам доколко би могла да има съотносимост за приложение към хора с ниска квалификация, да има приложение на таблетите си, те нямат и мобилни телефони. Аз не знам как би могло да имаме приложение. Това аз би се запознала веднага. Затова това приложение, което с колегите представиха, го има и за компютър. Тоест цялата тази информация, която се предлага, че с мобилно приложение. Искам нещо друго да кажа, че прекрасни технологии не представите. И мобайлкер, и това, което Мария представи също за специалните за обученията, обучителните модули, да. Но аз мисля, че първата крачка е обучението на хората, които ще ги прилагат. Тоест, че не сме готови.
желание, искам да ви кажа, че към всеки един продукт имаме разработен наръчник, как да се използва съответното приложение с скриншотове, съответно на всяка една стъпка по стъпка. И всеки един човек би могъл сам да се обучи, къде трябва да не се съжалявам, че нямам възможност да ви поставя самото приложение, но имам вашият имейл още от предходната ви среща и ще ви спратя да видите изображенията на интерфейса, за да видите колко е лесно. Той е направен само с имотикони, дори самите деца могат да го управляват много лесно, тъй като не изисква специални дигитални компетентности, за които вие говорите. Така че ви предлагам да се запознаете с предложенията, да го питате и тогава ще може да говори. Но казвайки електронно предложение, не смятате, че това изисква технически познания от човек, който ще ги използва. Напротив, дори децата биха могли да го използват. Те са направили вариант, в който единствено един вид кликате. Нали? В практиката показва, че 3 годишни деца могат да си свалят игри, нали, които са картинно базирани и да ги управляват. Така че това е по-лесна технология, няма как да се. И последният ми въпрос е подкрепената заетост, защото ние отговорихме в добрата ред, но отговорихме на всичките ви въпроси. Последният остана за подкрепената заетост и за трудовия консултант. Това, което колежката ми пропусна да спомене в нейната презентация, е, че това лято всъщност имаме големи успехи, се промени закона благодарение на инициативата на този проект. И съответно, въобще въвеждането на идеята за подкрепена заетост, закон за заетостта беше подкрепен и беше добавен един член за подкрепена заетост. И съответно, нали, вече очакваме стъпките, за да могат да бъдат подкрепени с практика и с съответно финансов ресурс, как нали, тази подкрепена заетост ще влезе в. Така че. Нали, другото, което ви казахме, нали, че се въвежда такава професия професионални класификатор, след това ще се въведе и обучение в професионално обучение към Националната агенция професионално обучение, т.е. правят абсолютно всички стъпки, за да бъде легализирано, нали, съответно се съществува и да може да има всякакви механизми, нали, за развитието на тази професия и съответно за предоставянето на такива услуги. Моля, други въпроси? Благодаря за дадената възможност. Аз избягвам напоследък да се обажда, но не жах да се въздържа, когато държавната институция пита на правителствения сектор за резултати. Искам на всички тук, на които има ясно представители на държавната власт, да са наясно, че правителствения сектор предоставя възможности. А това на къде ще тръгнат роботите, дали ще имаме приложения, дали ще ги прилагат хора с ниска компетенция или високи, зависи от политическата воля на представителите на държавните институции. И по повод информацията, която трябваше да даде ресурсния център, искам да кажа, че ние пропускаме една много важна част, че информация, информационна система, колко са хората с увреждания, колко са децата с увреждания, освен последната статистика национална официално нямаме. С тази задача е възложена на Агенция за хора с увреждания, която аз представлявам, но няма кой да пълни тази информационна система, тъй като ние като държавна институция можем да принудим институцията ТЕЛК да подава информацията. От тук на следни колеги, всичко, за което питате, ресурсният център, колко са отпадащите деца, колко са децата, ние знаем ли колко са децата в колите с увреждане на територията на Пловдив, направили ли сме разрез, какви са заболяванията, потребности, кои от тях отпадат и защо. Това е много задълбочен анализ, който изисква много познания и много информация, преди да започнем да работим по всякакви проблеми. Затова исках да кажа, че ви благодаря, че въпреки всичко и въпреки ситуацията продължавате да предлагате нови професии, нови начини за обучение. Не се уморявате да блъскате в стената и да се пробвате да я пробиете. Благодаря ви. Благодаря.
очакваме възраст за поступване в първи клас, задължително се записват в училище. Без значение колко тежко е увреждането, задължително вече 5G5, 5G6 и от първи клас в училище, задължително децата са записани. Така че всички деца с увреждания са записани в училище и те де-факто се водят, че са на училище и няма отпадащи от тях. Но въпросът е доколко те посещават часовете, доколко работят само с ресурсния учител. Това са вече други подробности, но въпросът е, че отпадащи от тях няма. Нали всички тук присъстващи, без изключение в залата. Но наистина смятам, че 16 години в този сектор наистина трябва да обичаш това, което правиш, за да продължаваш всеки ден. И когато хобито ти стане професия, вече не ти се налага наистина да работиш и да заблъскаш, просто ти е приятно и го правиш. И така, значи не сме ви наредили подрез тези колеги, за които сме приготвили по един плакет. Това са всъщност 25 колеги и институции, с които наистина през годините много сме си помагали, много сме си сътрудничили, заедно сме се блъскали. Хареса ви този израз. Искаме на всички да ви благодарим. Нашата цел е наистина такъв тип обучителни конференции, както и да ги наречем, да станат традиция, на която ви запознаваме с иновациите, които се развиват съответно в Европа и които ние успяваме да внедрим и при нас. И разбира се, да бъдем полезни с всякакви други професионални, практически и информация от изследователства. И така да продължим нататък към тази част. Започваме с... Защитено жилище за хора с интелектуални увреждания. Дите, заповядай. Thank you.
Агенция социална политика в община Пловдив. Всякакви организации и институции, нали, тези компютри се предоставят безплатно.
те са на максимум 3-4 години и са в много добро състояние в сравнение с това състояние. Организации може да си позволим. Така, господин Здравко Димитров, платете лично, ще дойдем да му го връчим, затова няма да ви го предоставим на вас. Ивайло Калфин, госпожа Елена Станулова от Хамон, за която чухте вече, тя в интерес, мислята много наши инициативи му подкрепя. И госпожа Малинка Маринова, отново от Бобка. Спорове, не знам дали ще ви бъде утешително, но искам да ви кажа, че нашето министерство на просветата няма архив от 2007 година. Тоест, какво се е случило до 2007 година, не само с деца с специално образователни потребности, а изобщо всички нас, никой не може да ви даде каквито да било. Да, просто да ви даде. Да. Така че, Да, отивай на бъл. Айде, отивай, че си. Ти е страшно. Чакай, стой.